Днес излезе едно видео от офиса на Румен Радев, в което Николай Копринков отвори вратата и вътре нахлуха и подякон Атанас Стефанов и Йоло Денев, доколкото видях от кадрите. Всички се съсредоточиха върху това, че в офиса, незнайно защо, има спалня XXL, има джакузи, има момичета. Но не зададоха основния въпрос. Какво прави Николай Копринков там, при положение, че все още е на работа в президентството и е съветник на президент Илияна Йотов? Мен ме интересува, защо докато ние данъкоплатците плащаме заплатата на Николай Копринков, за да работи в президентството, той обитава скъпи офиси на политическа партия, която участва, т.е. коалиция от партии, която участва в изборите. При положение, че президентството трябва да бъде неутрално по време на избори. Не е ли това нарушение на закона и не е ли самоотлъчка по време на работа? В почивка ли е бил в тези часове Николай Копринков? Държа да получа отговор и аз, а и българските граждани, защото ние като данъкоплатци му плащаме високата заплата, за да съветва президента и единия и другия, докато обитава сградата. Нарушение на закона ли е неговото присъствие в офис на политическа сила, която участва на изборите? Това е основният въпрос, който трябва да бъде зададен на институциите и трябва ли тази политическа сила да бъде санкционирана, както и самия Копринков. Ще понесе ли Копринков своята политическа отговорност, като си подаде моментално оставката от службата, която заема като съветник на президента, и си тръгне, поне с малко чест и достоинство, след тази боза и тази помия, която видяхме от клипа на тези, които ще борят олигархията с джакузита, макузита и девойки. Да не го приближиш. Така, чакай да се отдръпна по толкова. Брат и сестри българи, тук сме пред хотел Енел. Идваме при Румен Ботев Радев да му зададем удобни за нас въпроси, за него неудобни въпроси. Сега влизаме в ресторант, там обича да хапва без пари. И после с разни там силниците му вкарват разни пачаври да ходи в офиса да си прави кеф. Айде да ходим. Какво знаеш да не ходиш? На четвъртък. Събере бе всичко. Така да защото не мога да гледам. А който е избител? Отиваме при Румен Ботев. Аз съм го натиснал, бе. Добре. Ресторант, бе. Ресторант. Румен Ботев Радев е на 4-ти етаж. Време си. Брат и сестри българи, тук е в луксозния ресторант. Енел. Тук бандити, които се събират. Наркотрафиканти и оръжейни босове, които продават оръжие в Украина. Идваме да ги видим. Ето тук е. Чакай. Където? Румен Ботев Радев с няколко гаджеви. В туалет той си има спалня, както така. Дай да видим спалня. Него го снимай. Дай снимай офиса на Румен Ботев Радев. Снимай бе, човек. Румен Ботев Радев. Няма. Добър ден. Да, Как си Копринков? супер. Къде е господин Крадев? Ботев Крадев. Румен Ботев Крадев. Няма така.
Как да няма? Сивия кардинал си, нали? Кой си вие? Ти. О, живо здраво, как си? Здравей на тебе! Честито празник. Как сте, бе? Всичко наред ли? Честито празник. Първи април. Нали ще обязвам? Ма не бе, заповядайте, заповядайте оттатък. Заповядайте оттатък. Ето тук, вижте как се въргалят. Вижте как се въргалят Румен Ботеш Крадев. Ето ги има си гаджета. Ето ги. Ето ги мацките на Румен Ботеш Крадев. Виждате ли ги? Ето ги софрите. Виждате ли? Това е в офиса на Румен Ботеш Крадев. Ето там се затвори. Бягат. Виж как се заключат. Виж, ето ги. Заключват се, бягат. Как? Бомбончета, виж. Вижте с какво става. Румен Ботеш Крадев. Тук. Да, разбира се. Какво Заповядайте. става? Какво става? Зелен кафе ще Копринко, какво става? Хайде по едно кафе ще има. Какво става? Заповядайте. Аз съм много добре. Вие как сте? Не сме много добре. И ние. Отново ще зажите хората, нали? Отново ще зажите. Защо да лъжим това? Как да не ги лъжим? 9 години какво правите? Не работите ли с ционист? Ама кажете. Не питам, не работите ли с ционист? Сионист ли? Я разкажете. Кажи Копринко. не е програм. Кажи Копринко, не работиш с ционист, да? Не заблуждаваш ли хора? Не. Кой ти каза? Ти си много хлъзгав, много си мазен. Не. Много си мазен, да. Ти си страхотен. Много си хлъзгав, да? Много хлъзгаво ми говориш. Не си ги смислили тия... Кои? Тия моменти, които ти се опиташ да ги правиш. Кои? Точно тия. Какво ми се усмихваш като гадже? Усмихвай се на Крадев. Защо да се На усмихвам? Крадев се усмихваш. Защо да не се усмихвам на вас? Какво да ви се карам? А отново ще излъжите хората, нали? Защо да ги лъжим? Но вие сте кръци, бе. Да, вашите партии са кръци, вашите партии. Защо така мислите? Какво направиха с Ботеш? Разбрахте ли в крайна сметка Ботеш? Да, разбрахме всичко. За какво става въпрос? Разбрахме, За лъжите ли какво хора? става? Разбрахте ли за Лъжите какво ли? става? Ми по 1,100,000 всеки ден Това е правим неустойки. опорката на Бойко Борисов. Не е опорката на Бой, това е опорката на целия народ. Вижте, само изслушайте, аз ще ви кажа, изслушайте какво ще ви кажа. Няма какво да ви слушам. Бойко, Пеевски и вие сте едно и също. Вие служите за едни и същи слуги. Тези ционисти, само да ви кажа, изгониха 3,5 милиона от България. 1,5 милиона вкараха в гробовете. Ние само, че нямаме отношение към това. Вие сте заедно с тях. И вие искате да направите военен режим. Да, както ме гледате, след избори. Вие явно наистина... Енергиен локдаун. Енергиен локдаун. Кой направи зеления сертификат? По кой прави? Кажи. Мафията, аз съм против мафията. Лично против мафията. Лично. Не, няма. Вие сте част от мафията. А вие сте от ционисти. Още по-лошо. Младежа, млад. Ционисти, които избиват българи. Господин Копринков. Вие сте страхотен. Да. Забавен. Страхотен, да, много Където избивате хората, ще ги излъжите отново ли ще ги излъжите? Анатема на всички сатаристи. Анатема. Що ли с анатема? Анатема. Къде да заповядам? Вие заповядайте. Не искам да моля от вас. От вас не искам да моля. Вие сте сатанисти, бе. Абсолютно сатанисти сте, бе. Заблуждавате, бе. Играете театър, се стикват, играете театър с Бойко Борисов. Вие сте заедно, бе. Сега е пример. Вие сте неадекватен. Мистер Кес сте ви, бе. Мистер Кес. Вие сте мистер Кес. Ние имаме всичко, знаем всичко за вас. Добре, разбрахте, вие адекватни сте. Трудовец. Вие адекватни. Много си хлъзгава. Заповядайте. Много си хлъзгава. Ама ние сме ги измислили в тия моменти, които ми ги предаваше мене. Елементарни си. Добре, да ви попитам. Много си елементарни. Разбрах, че съм елементарен. Няма да дойдете на власт. Никой няма да дойде вече на власт. Вие разберете ли, че кои хора го решават? Чакай да дойде 19. Ама чакай, ционистите вече са направили цифрите. Кой какво ще взема? Неадекватен. Вие сте неадекватен. Вие.
Ама не ми прави така с ръката, бе. Той ни кани. Утре Той ли ни си? кани. Той ни кани, Утре ли си? Кани на кафе. Мутро! Мутро, това ще го Мутро! Ти си, ма и те са мутри, и ти си мутра. И ти си мутра. Ти си сиви кръда, ти разнасяш парите напред-назад. Да, като сервитьорка. Че ти си бил сервитьорка цял живот, бе. Сервитьорка, какъв си кръчмарче? Кръчмарче. А вие какъв сте? Кръчмар. А вие какъв сте? Аз съм вярващ човек съм. Аз работя за български народ, за Божия български народ. Какво вярвате? На вас е да ви обясняваме, националистите не обясняваме. На кой да обясните? На който трябва, на Исус Христос вярвам, на нашия Спасител. А вие на кой вярвате? На мангизите, на паричките. Само на кеш, ти вярваш на кеш. Мистер Кеш си ти, мистер Кеш. Така да бъде. Ти разнасяш, ти си сервитьорка, бе. Ти цял живот си сервитьорка. Цял живот си сервитьорка. Той не е на 100 години. Много съм адекватен, много съм адекватен. И тук си и гаджето си водите, и леглото, нали го снимахме, видял хора. Вие сте с ръката. С ръката, да, ходят си гаджета тогава, да ги опаткате, Така ли? Големите рекати, и този, където говорят хората, че се занимава с... За ангелчо, където се занимава с наркотици, с оръжие и поръчва убийство. Хората го говорят, не аз. Да, с бандита ангел. Не ме потупайте, не ме потупайте. Купринке. Големи бандити сте вашата партия. Големи бандити, а нас има Купринке. Идвам. Айде да тръгваме. Видяхте ли го Купринката, брат и сестри България? Тази сервитьорка, той си ви е кардинал. Какво става? С Кой сте ви? никой човек. То не е никой. Какво да. Купринке, сервитьорка си цял живот и си останеш сервитьорка. Разбрали ли, Купринке? Може ли да държите това в ръцете си и да говорите такива неща? Ма вие сте ционисти, бе. Вие работите слуги за ционистите, бе. За ционистите. Анатема на всички ционисти, които унищожават Божия български народ. Срам да държите това в ръцете. Кое да ме е срам, бе? А не ви ли е срам да убивате народа, бе, с лъжите и с кражбите? Не ви ли е срам, бе? Кой? Не ви ли е срам, бе? Какво се смееш? Като... Какво се смееш, бе? Мишок! Мишок! Не се смей, не ме гледай така. Закамаш ли ме се, бе? Купринке, закамаш ли се, бе? Закамаш ли се, бе? Нас Кости. Бандит! Айде, Не си заслужава, да. Не, за 9 години Румен Радев нищо не направи. Да, бе, работи за ционистите. Срам! И сега ще се коалирате с ГЕРБ и с ДПС. Това е по заповед на посолството, това е ясно. Видяхте ли го Купринков?